Здравейте на всички! Днес искам да си поговорим малко за позицията на краката в бойните спортове или по-скоро в страйкинг спортовете. Ще започнем от кикбокса, ринговите стилове, където практикуваме нашия по-често. Бойна стойка. Левия крак напред, десния назад краката, на широчината горе-долу на раменете или малко по-широко от раменете. Позицията на краката е леко по диагонално, да не застават един зад друг. Левия крак е почти изправен напред, десния крак е горе-долу 45 градуса в тази позиция, коленете са леко присвити. Когато разчитаме да се движим по-бързо, примерно по-технични кикбоксери, почти не стъпваме на петите, движим се на предна част на сгалнче. Тези, които разчитат повече да се сбиват, така наречените файтери, те могат да стоят и на цяло ходило. Ако тренирате сами вкъщи и искате да се видите, представете си, че имате една линия между краката, двата крака трябва да са на един отляво на линията, другия отдясно на линията, или ако сте пред огледало, да виждате и двата крака в огледалото пред вас. Това е в ринговите стилове. Когато търсиме повече скорост и честа смяна на гарда, както е в някои спортове, кикбокс, както поетфайтинга или пък тейквондото, там често ще забележите краката в една линия. Това се обосновава това, че се търси максимална скорост, с бърза смяна на гарда от ляв в десен, без да се поемат силни удари по страничната ос, което ни изисква да сме по диагонал, да може да сме по-устойчиви. Друг вид спорт, примерно бокса, особено аматьорския бокс, ще срещнете широка стойка в краката. Там се играе повече от кръста, движение от кръста, но и там няма удари в краката. Затова могат да си позволят тази широка стойка. В момента, в който има удари в краката, тази стойка не е удачна, защото трудно можем да предпазим краката от удар или дори да се движим адекватно в тази позиция. Друг вид спорт, тежките спортове, различни, примерно муай-тай. Там може да срещнете доста по-фронтална стойка, доста по-забити крака на земята. Там тежкуването е различно, търсят се повече единични тежки удари и затова ще срещнете по-фронтална стойка в игра. При нас, пак казвам, краката леко по диагонал, тялото изнесено леко в странично, да може да пазим сравнително корпуса. Краката широко на широчината на раменете. Единият крак 45 градуса, другия почти изправен. Когато се движим на предната част на възглавничките, когато сме вече вътре и търсим тежки удари, стоим стабилно на краката. Това е от нас за днес. Ако ви е харесал, лайк, шер и си поръчайте следващото видео на каква тема иска да бъде.